Семинар на тема „Технологични изисквания при създаване и отглеждане на овощни видове“ събра производители от Североизточна България в Добрич. Форумът беше организиран от Службата за съвети в земеделието. През последните години в нашата страна е нараснал интересът към черупковите плодове, подчерта доцент Кирил Славов, преподавател по овощарство в Шуменския университет. Орехите се оказаха много благодатна култура. Тя е една от културите, която носи значителни добиви за земеделските производители и не случайно през последните години се създадаха много нови насаждения. Областните служби за съвети в земеделие организират тези семинари с цел да популяризират отглеждането на тези плодове, да насочат земеделските производители към подходящи сортове и най-вече за строго спазване на технологията на отглеждане на тези култури. Реализацията на ореховата реколта става по-лесна след обединяване и създаване на организации на производителите, тъй като на европейския пазар се търсят големи партиди. Общото мнение е, че за орехо-черупковите плодове има неограничен пазар, но все пак той трябва да се пробие този пазар. Обикновено, когато се говори за износ на тази продукция, трябва земеделският производител да предостави определено количество. А един земеделски производител с 20, 30, 40 декара орехи не може да отговори на тези условия. За пробиването на западноевропейския пазар с орехи единствено възможният начин е земеделските производители на орехо-черупкови плодове да създадат сдружение за производство на тези орехи. Тогава те могат да осигурят необходимите количества и по този начин да пласират своята продукция. Цените на орехо-черупковите плодове са различни, те зависят от качеството, но зависят и от предлаганото количество. Има ли опасност от свръхпроизводство, породено от засиления интерес към създаването на трайни насаждения от орехи? Аз мисля, че няма специалист, който да направи такава дългосрочна прогноза. На този етап орехо-черупковите плодове са много търсени. А дали ще дойде момент, в който пазара ще се насити до толкова, че да паднат цените, това аз не мога да кажа. Орехите могат да бъдат съхранявани за определен период и да се изчака най-подходящата цена за реализирането им, подчерта още доцент Славов. На семинара земеделските производители се запознаха с възможностите за субсидиране на овощни градини от орехи и лешници по национални и европейски програми. Форумът продължи с дискусия, на която присъстващите поставиха въпросите си относно създаването на трайни насаждения.